ще й плащаш. Хитър Петър замръкнал с приятеля си в съседния град. Нямало къде да приспят, а били и гладни. Петър казал: да отидем в хана. Нямаме пукната пара, напомнил приятелят. Знам, отговорил Петър, но ханджията е богат. Все може да посрещне двама сиромаси. Като се настанили в една стая, те повикали момчето на ханджията, поръчали си ядене, нахранили се, легнали и заспали. Сутринта станали рано и започнали да се стягат за път. Момчето отишло при тях да разтреби стаята и да ги изпрати. Момче, колко струва яденето и спането? Попитал Петър. 2 лева, чичо. Какво правиш, Петре? Изненадал се приятелят му. Защо питаш за сметката? Да платя? Отговорил Петър и бръкнал в пояса си. Ами как? Така, с парите си. Намигнал Петър и извадил празната си кесия. Не мога да разбера. Ще разбереш. Прекъснал Петър приятеля си. Но вместо да се караме, пък и да не вдигаме врява толкова рано, дай да вържим очите на момчето. Когато то хване, той ще плати сметката. Добре, съгласил се приятелят, като разбрал какво е намислил Петър. Ще играем на сляпа баба, зарадвало се момчето и само вързало очите си. Докато момчето се въртяло из стаята с вързани очи и с разтреперани ръце, хитър Петър и приятелят му полека отворили вратата и тихо се измъкнали. Момчето се спънало в един стол и паднало. Ханджията чул топордията и отишъл да види какво става. Когато влязло в стаята, момчето го сграбчило и радостно извикало: ти плащаш! То се знае, що му ние хитреци са ти вързали очите и са избягали. Ядосал си чорбаджията.